Добър ден на всички. Уважаеми колеги, уважаеми медии, пресконференцията, която предстои, не е с някаква конкретна насоченост, нито е провокирана от последното заседание на Общинския съвет, което беше така най-меко казано странно. Просто искаме да подчертаем сериозността на институциите, на институцията Общински съвет и да осъществим пряката връзка чрез вас да достигне до голямата част от гражданите на Враца и на общината. Основно ангажиментите и задълженията на Общинския съвет, свързани с неговата конкретна дейност. И другото, което желаем, е това да стане един вид традиция по отношение на преките ангажименти на Общинския съвет, които се осъществяват основно публично чрез провеждане на заседания. За встъпване в пресконференцията давам думата на госпожа Лакова, която е заместник-председател на Общински съвет Враца. Заповядайте. Благодаря, господин Антов. Аз изключително се радвам, че осъществяваме тази среща. Това не е продиктувано само от задълженията, които ни вменява Закона за местно самоуправление и местна администрация, че общинските съветници са длъжни да информират гражданите на общината за решенията, които предстоят или които са взети. Даваме си сметка, че това наше задължение няма как да стане без взаимната работа с вас, представителите на медиите. Категорично смятаме, че голяма част от гражданите все още не са напълно наясно с правата, които им дава местното самоуправление. Ще дам примери за това нещо. Твърде често, когато приемаме решения по касаещи изменения на някои от наредбите, ние детайлно дискутираме в заседанията на постоянните комисии отделните теми. Проектите за решение и това, което предлага дали администрацията, дали някои от колегите общински съветници. И когато се обсъжда на самата сесия, се приема решението и веднага след него голяма част от гражданите започват да ни питат какъв е реда, какво точно сме приели, как могат да го разберат и да видят как могат да се ползват от това нещо. Давам ви конкретен пример, например промяна на наредбата, която касае цената на билетите за тролейбусни и за обществения превоз. И не само това. Затова разчитаме наистина, както каза и господин Антов, да създадем една такава традиция, пак вмеквам не толкова, защото ни задължава закона. Когато се обяви проекта за дневен ред, малко преди заседанието на Общинския съвет, да ви каним, и защото вие сте хората, които можете да чрез вас да достигне тази информация до гражданите, защото след това ние взимаме решение, но решението означава нашето гласуване, не означава нашето лично мнение. Ние представляваме за общинските съветници 37-те на брой, които сме без тези, които не са влезли, без всички кандидати, които са били 2015-та. За тези общински съветници, които са в настоящия мандат, са гласували 21245 действителни гласа, което представлява голяма част, да ми кажат почти голяма част от активното население на нашата община, и ние няма как да не се стремим те да могат да ни коригират, да ни дават своите мнения, становище по това ние как ще гласуваме или как, кое е най-доброто решение, което наистина обслужва тях. Това, което разчитаме на вас и само след няколко дни след празниците стартира и предстои,
Много ни се иска да започнем чрез вас да информираме гражданите за няколко техни права и възможности, които безспорно са регламентирани в отделни правилници, правила или наредби и които те могат да участват. Ще ви дам няколко такива примери. Например, от януари месец, след приемането на бюджета, веднага стартира процедурата до 30 март за участие на гражданите в местни малки граждански инициативи. Смятаме, че всички граждани знаят, въпреки че почти 10 години е тази традиция, но не е така, наистина не е така. Така че можете конкретно дали чрез председателя, дали чрез отделен общински съветник нещо по самата процедура да ни питате и вие, защото и вие контактувате с гражданите и може тази информация да им дадем по-пълно. Аз ви давам пример, че скоро един от кметовете даже каза: ама аз не знам кога е този срок и все го изпускаме. А целта ни е това. Нали, ние го правим и това е решение прието и тия правила или правилници или наредби точно заради гражданите, не заради нас. Друго, което все още не смятам, че се знае и гражданите могат да се възползват от това си тяхно право, е кандидатстването за отпускане на еднократна финансова помощ. Вярно е, тя е регламентирана в... има правила и критерии, които са и те. Всички са качени на сайта, но не мисля, че някой сяда и непрекъснато чете всички наредби. До 300 лева, но могат да се ползват гражданите. Няма някой, който да отказва този може или не. Нека всеки един да знае, че има това право. Той за при пострадали от бедствия, аварии, за деца, които са болни и не се поема на 100% от здравната каса лечението, могат да кандидатстват. Защото мен са ми питали лично, когато качиме проекта за Невер, вие знаете, че почти във всеки едно заседание има точка, която е подпомагане. Комисията по здравеопазване докладва доктор Комицки, то е решение на цялата комисия. Питат кой ги предлага тези хора. Мога ли и аз? Друг пример, който също разчитаме на вас и разбира се, вие като чуете мнението на хората, пак казвам, можем да конкретизираме, е участието им и кандидатстването за фонд култура. Пак казвам, има го, регламентирано е правилника, има го на сайта, но голяма част от хората не боравят с интернет, особено по-възрастните. Голяма част от хората в малките населени места, т.е. извън на общинския център, развиват такава дейност и то е много хубаво, че има такъв живот, който е културен и който искат нещо да направят. А чрез този фонд и решението, което всички колеги взимаме, е точно в тяхна полза. Разбира се, тези суми се конкретизират с бюджета, който се приема всяка година. Друг момент, който констатираме и колегите, които бяха в комисиите по наградите на Враца, също от януари стартира, до края там е регламентирано, до края на април, освен ако не се промени някакъв друг срок. Там могат да номинират граждани и отделни физически лица да правят своите номинации. Не може да разчитаме, че няколко институции или само общинските съветници или кметовете знаят детайли и хората, които наистина от нашата община заслужават уважение, които ние за това го и има това нещо, да дадем почет на хората, които са през годината или през годините имат заслуги за нашата община. В настоящата комисия, т.е. в 2017 нямаше нито едно предложение от физическо лице. Това също много ни се иска чрез вас да стигне и да се напомня на гражданите. И другото, което пак смятам, че не се напълно знае, нали? Не искам да подценяваме хората, които в нашата община, но това казвам, заети се твърде много с други свои задачи.
че всеки един от тях, то го пише и в проекта за дневен ред, пише, че може да се запознае на хартиен носител с всички материали, които предстоят да решаваме. Ето и господин Джунов знае и за това едно разумно предложение беше направил дори и предложенията и темите от дневния ред да се разпечатват на хартиен носител така, че може в някакъв момент и това да обърнете внимание чрез вас, да стигне до по-голяма част от хората, защото те ви четат, слушат ви, гледат телевизия, съм сигурна по сравнение с сигурно по-младите. И е написано, даже го пише, в стая 80 се намират всички материали. Нашата задача е точно това, да можем да чуем възможно повече мнение и да можем да сме полезни, защото не може едно решение като вземе и след това поне половината от гражданите да не знае точно какво е, какъв е реда или какво сме променили и какво могат да ползват. Това е, ако имате въпроси или колегите, ако имате допълнение. Да, благодаря, госпожа Лакова, са колеги. Освен това, което конкретно посочи госпожа Лакова, искам да обърна внимание, за да се разберат обществеността. С изменението на закон за нормативните актове се предвиди една изключителна възможност за така наречените обществени консултации или на жаргон наш казано публичните обсъждания. Правим впечатление, че в последните месеци всяко една наредба, всеки един подзаконов акт, който се приема и някои от по-важните решения, свързани с дейността на общината, се подлагат на такива консултации обществени. Но, за съжаление, на тях много малко граждани присъстват. Вярвам, че не е поради че не са уведомени, а за това, защото се притесняват, вероятно ли дойдат така с собственото си лице да застанат и да задават въпроси. Това нещо вече ние сме го приели в нашия правилник, осъвременихме го съгласно изискванията на закона и е хубаво този проводник, който сега в момента осъществяваме с днешната пресконференция, така да се убедят хората по възможност повече да присъстват на такива публични обсъждания. Това другите колеги, ако искат нещо да кажат, ако не да дадем думата за въпроси. Аз бих искал само да допълня. Да, господин Гори. Благодаря. Искам да допълня, бяхте безкрайно изчерпателни и двамата. Пропуснахме образованието, сферата на образованието. Също има стипендии за даровити деца. Моето наблюдение е, че за миналата година почти няма нито един кандидат за тази стипендия. Тя е допълнителна към другите стипендии и условията, които могат да кандидатстват, наистина пак ги има в страницата на интернет. Благодаря ви. Да, благодаря, госпожо Лакова. И нещо, съжалявам, пропуснах, много важно. Най-важният документ или решение, което предстои да се вземе и това е всъщност решението, което касае всички сфери и засяга всички граждани, физически и юридически лица на територията на община Враца, е предстоящото гледане на проекта за бюджет 2018. Когато започнат наистина на сайта и вие ще сте уведомени за тези консултации, пак разчитаме много на вас да знаете, че гражданите могат да присъстват. Могат дори, ако се притесняват, писменно да подадат своите предложения. Независимо дали са едно лице или двама, не само кметове, пак казвам, на населени места или отделни училища и други институции. Защото е полезно това. Това касае наистина всеки гражданин. И когато се приеме бюджета, след това малко по-трудно става неговата корекция през годината. Да, благодаря, госпожа Лакова, колеги. Това... Думата за въпроси, заповядайте. Предложихте това да стане традиция. Аз не разбрах какво е това. Може би през конференция и преди всеко заседание на Общинския съвет, в което ще ни уведомите и за това какво се случва в комисиите. Така ли? Да.
Сега аз само да отговоря така сукратце на въпроса. Първо, считам, че работата на Общинския съвет в този мандат е изключително прозрачна. Значи всички проекти за решения, които се подават за определеното заседание, се въртат в медиите, детайлно се разцъкват, така че там нямаме нещо, което да скрием. Аз имам предвид, че сега не може за всяко едно нещо да правим пресконференция. Ще правим преди сесиите, които има нещо интересно, да. Което всъщност е така, деца вика, по вашите стандарти ще предизвика новина. За обикновените рутинните точки, примерно за подобните устройствени планове, които даваме съгласие, нали, разбирате, че това не е необходимо. Така че в този аспект, винаги когато има нещо интересно, шокотливо и ще предизвика новина, ще бъдем така добри да ви поканим. Благодаря. Други? Да. Смятате ли, че ще можеш да отпитите своите, как колеги от Общинския съвет и тази последна общинска сесия на секретаря? Ами аз не случайно така намекнах в откриването, че това не е тази пресконференция не е провокирана от заседанието. Действително беше, ще бъда по-мек, груба сесия, да не кажа нещо по-силно. Аз обаче в първоначалния момент, който бях избран за председател, обявих публично, че ще се стремя да бъда една консенсусна личност и да не създавам така разнобой между отделните политически групи в Общинския съвет. Всички виждате, че имам безкрайно търпение, но това действително прилича, още въпреки, че пак запазих самообладание и оставих нещата да се доведат до край, да се види кой какво представлява в края на краища. Защото това се превърна в един междуличностен спор, едва ли не. И то не спора ми направо, бе чиста изолация беше, нападки. Така че, иначе от гледна точка на председателското место, нямам такива лостове деца вика да му сложа белезниците и да го изкарам. Нямам такива правомощия, но най-малкото, което има в нашия правилник, има регламент, по който ще се направят необходимите там стъпки за предупреждение и за отстраняване, евентуално по-натам. Ще има ли такива последствия за някои от общинските съветници след тази сесия, която мина? Не разбрах какво да има. Дали ще се възползвате от този регламент и ще накажете някои общинските съветници за правилни? Значи все последващо заседание от тук натам, ако това нещо се повтори в този обем поне, задължително ще има такива санкции. Само да допълня, че санкциите се дават в заседанието, в което протича. Тоест, следващо, ако няма нарушение на правилника, защото не говорим за правилника, не можем да квалифицираме дали едно е правилно или не, правилникът е регламентиран кое може и какви правила трябва да спазваме. И искам само да допълня във връзка с това, което каза Даниела Титова. Общинските съветници нямаме работен ден, нямаме работно време, въпреки че се чуха коментари, работят един или два дни или три. Така както са народните представители, така както са кметовете и общинските съветници са избрани, действат през целия мандат, няма почивен ден, празничен, така че можете винаги да ни търсите и да искате мнение, както и гражданите. Защото това не означава, че ние сме в деня, когато е сесията или на комисия, напротив. През цялото това време, непрекъснато, ако наистина искаме да си изпълняваме задълженията, а те са свързани с всички решения, които взимаме, нямаме такъв вариант да стоим и да не изпълняваме това, което ни е предвидено в закона. Това, което искам да споделя, е, че истинската работа на общинските съветници, на общинския съвет, не е това, което се вижда в сесията. Е там, където се провеждат постоянните ни комисии към общинския съвет. Защото в комисиите
както и искам да споделя, че те са винаги отворени за гражданите и обществеността на Враца, ние там водиме конструктивен и диалогичен разговор. Там решаваме своите проблеми професионално, а това, което се случва в залата, в повечето пъти е един грозен и неразбран пиар. И в допълнение на това, което изказаха колегите преди мен за възможностите, които предоставя Общинска администрация, Общински съвет, ние сме единственият град в Северозападна България, който има фонд инвитро. И до този момент, откакто го има този фонд, всяка една година средствата по него се изразходват до последната стотинка. Надявам се, че всички фондове и всички мерки, които ние предприемаме и отпускаме пари за тях, ще бъдат така положителни и за напред. Благодаря. Юнов. Добре. Аз искам да разгледам този въпрос от две страни. Момичето тук зад мен каза, че да не окрутявате. Аз мисля, че ние сме сърбове и започнахме много интересен разговор на миналата сесия. Анто, свърши си работа, затвори ни в една стая, да се разберем и да кажем защо стана така. А искам да ги попитам тях, защото няма намерение да взимам думата, некои върху тях оказва ли някакво влияние, когато могат да пишат каквото си искат за нас? Каквото си искат? Те били някаква друга власт, която и второ, което е много интересно. Ние преди да знаем какво ще разглеждаме в Общинския съвет, те имат информация и я изискват навън. А също интересно, това вече по нашите компетенции, които трябва да се справят. Но аз имах ли такъв случай с един вестник в продължение на дълго време, писаха глупости и накрая вече не спеха да пишат всичко. И по-хубаво да не пишат, отколкото така ще пишат, какво си измислят. Благодаря. Никой не се измисля, господин Джунов, ние пишем това, което видиме и чуеме. Да. Сега, понеже господин Джунов има лек дисбаланс между епохите, повече е живял в предишната епоха и сега имаме, как да кажа, по-голяма динамика на отразяване на новините и повече видове и начини на отразяване. И затова действително е притеснително, но ние това нещо ще си го вземе като мерки. Благодаря за насоката. Този разговор ще го довършим до край специално с така. Има една реплика от момичето там, че те каквото видят това пише. Да, аз питам. Аз не съм издавал книга. В един вестник пише Божидар Чунов е издавал книга така. Отидох в редакцията, поуважарих се на теб, те на другия ден написаха пак нещо отвратително. Чак на четвъртия брой вече не писаха. Сега, значи, да ме извинявам журналистите. Аз не искам да ги питам къде са учили. Защото и това би трябвало да ги питам. Господин Джунов. Кога да го отчеленате, не казах това. Господин Джунов. И що го обещи, че ни озарява? Господин Джунов. Аз само искам да кажа, моето мнение съм сигурна, че не почти всички. Никога не може публична личност, най-малко на изборна длъжност, да обвинява медиите. Да, всички знаем, че има някой път неточности в информацията, но тя смятам, че е точно за това, че понякога не сме дискутирали дадения въпрос и за това правим тази среща. И затова се надяваме, че оттук насетне, когато предстои нещо, ние наистина ще сме на разположение да ни задавате всякакви въпроси, за да можем да изясним това, което предстои или пък което е решено. Други колеги? Един въпрос към госпожа Лакова, ако може. В по-малък обсек е, дали вие сте обсъждали мотивировката към докладната записка, внесена от съветника Петров. Те бяха две докладни. Имам предвид втората, която беше по-скандална. За Томов. Коя? За Томов. Не знам. Коя? Шефа на... За кожния диспансер.
Зонкодиспансера, пардон. Извинявам. Само да попитам, какво значи обсъждали в комисиите ли или? Не, не, във вашата група. Не, не. Не сме обсъждали. Това е индивидуална акция. Други колеги. Значи, изказването на господин Джунов няма да ни води в посоката интелектуалната света инквизиция на медиите. Все пак. Ние сме от, как да кажа, нашето естество и ежедневие винаги събира фокуса, така че наблюдавани сме отсякъде и не бива за такива дребни неща и неточности да се сърдиме. Но край на краищата всеки има право да изкаже мнение. Добре, колеги. Между другото, благодаря за коректната информация на голяма част от медиите за сесията, която се проведе наистина. Така много точно и коректно. Ако няма други въпроси, сега и аз искам да благодаря за оказаното внимание. Днешната пресконференция не се роди новина, но пък така дадохме старта на една съвместна работа, която надявам се да продължи в такъв дух, успешно да направим проводимостта между институцията и обществеността на общината. Благодаря на всички за отзивчивостта. Приятен ден ви желая.